Здравейте! Ще направим въздушен тест на импулсен уред полонез с антена с диаметър 40 см. Два режима на работа, всички метали или all metal, и режим на режекция или елиминиране на доста нежелани метали, предимно тънкостенни. В момента сме на режим All Metal. На този режим уредът реагира на всички метали, черни, цветни, малки, големи, и дълбочината му е по принцип най-голяма на този режим. Общи метали. Всичките тези предмети са тук тестови, няма да ги изреждаме един по един от начало. В процеса на видеото ще обяснявам. Монета цветен метал 35 мм. Даже малко можем да увеличим кликата. Не прекалено, нали? За да могат да се усещат дълбоките сигнали. Това е предостатъчно. Да, над 45 см монетата се е чула. Алуминиева фолия от цигари. Винтова капачка, черен метал. (70 см). Алуминиева капачка, буркан, цветен метал. 75 см. Кутия от консерва, малко ръждясала. 80 см. Това е малко кенче, 330 мл. Алуминий, цветен метал. (80 см) пак. Той го чува чак. Или много го чува много добре това кенче. Далечина хем. Менна чиния, стара, 21 см диаметър. Тук вече отива 90 см спокойно. 90 см. Така. Бронзово съдче. Размерите са 16 на 13. Цветен метал. Кован бронз. Около 90 см. Хваща ги чак отдолу машината, тук е далечина. Алуминиева купа, 25 см диаметър, цветен метал. Метър и 20. Това е метър и 20. И чинкия. Черна ламарина е това. 22 на 30 см. Охо, това е много. Това метър и около метър и 30 от очак. Така.
Сега ще прикараме отблизо голям метал, примерно тенкиеса, за да се види възстановяването на машината. Или по-скоро да се чуе, нали? Да. Възстановява се за няколко секунди. Това е тази честота на пуканията на трешхолда, машината е най-чувствителна. По принцип, малко по-редки да са, ще работи още по-стабилно, така да се каже, но всичко е вече до опит. Сега прикарваме далечина пак няколко пъти предмета. Да се види, да се чуи по-точно възстановяването на кликата. Да, чува се, че нито се увлича да се усилва и тогава се налага допълнителна настройка. Даже по-скоро леко намалява, което в случая е по-добре. Още по-стабилна става машината и фактически още по-добре се чуват дълбоките сигнали. Така, това беше режима за общите метали. Сега ще покажем, всъщност, нека да го направим в друго видео, защото ще стане доста дълго. За сега това е за този режим, като дълбочина на машината.